Анатолий похапва мехиончета на островчето на Бенидор. Ги похапва много вкусничко. С лимонч. А Звездалинка си пие кафе ко мляко. Гумняко. Но на островчето на Бенидор. А Ксения снима с камерата, ако не знаете това е тя. А Ивчо сънува. А Ивчо спи спокойни сънища на островчето. Вижте какви джуки има само. Най-красивите на света. По-хубави джучки. Най-хубавите черти на света има моето момченце. Красиви очи, красиви устни, хубав тен. Най-красивото на света. Нещо много са вкуснички. Вкусни устни.